Няма да ме уростина. Ето ги отзад другата. Виж къде идва. Идват само от една и съща посока и изчезват. А бяха 3 едно на друго. Виж как му усилва и намаля това. А това виж колко бързо се движи. Това не е нещо, което да... Ето отзад идва едно следващо силно. Чакай сега, нали това ще успя да зумна. Толкова силно свети, че даже камерата успява да го фокусира. Но такива ли видяхте там? 3 едно на друго. В различна асиметрична и после още 2 едно след друго. И виж ли, че сега си изменям посоката, а свети е еднакво силно. Не е като другите, примерно да кажа някаква муцуна или някаква предница на нещо. Защото виж, че в момента прави маневра, а свети е еднакво силно. И виж, че не лети в една линия, виж, постоянно си сменя височината. Ето отзад още едно над блок, точно сега. Сега излиза. Да. А това къде отива? Отиват някъде и изчезват като такова. За едно някакъв портал са едно. Да появяват от някъде и изчезват нищо. И нищото първо ги гледахме, че са 3 и после да коментираме, че изчезнаха, нали, отслабна им светлината. А това виж колко бързо му отслабна светлината. Почти изчезна.